Прошката ни помага да живеем по-дълго. Данните от едно проучване на религията, стареенето и здравето сред 1200 души над 25 годишна възраст показват, че готовността да прощаваш на хората намалява риска от преждевременна смърт по всякакви причини. Това е факт, но има надежда. Почти всеки човек е бил нараняван от действия или думи на друг човек. Но ако те им лоши чувства към него, в крайна сметка ние ще платим най-много с повече тревожност, хипертония, депресия, злоупотреба с вещества и така нататък. Следването на съвета «Прощавайте си един на друг, както и Бог заради Христос е простил на вас» Ефесяни 4.32 води към физическо, емоционално и духовно благополучие.